Пак съм аз естествено, не съм забравял. Ето. Тук така ще сложа. Така. Виждам ли се? Добре. Ще приема, че се виждам. Здраве. Рекиката върви много добре. Ям си салатка, ям си рибка. И се бърша в дрехите цвет, защото нямам бърда. Поне се бършат бърдите си имаш. Да трябва да чакам да брадяхам, че да се бърша в бърдата. Не съм. Искам да ви разкажа. Всъщност аз се регнах някъде май месец тази година, мисля, че. И в началото беше много тъпо. Обикаляш с разни профили, пишеш там. Много си хубава, имаш хубав задник, хубави крака, Боже, колко си прекрасна, или нещо друго, то разни там. И нищо. Не ти отговаря. Един път с един травестит си писах отговарно. И в момента, в който реших да го попитам дали наистина е травестит или има ли си там разните дреболии, има блокира. Както да е, май няма никакво значение. После викам, няма да пише из профили си, викам ще вляза в чата. И тогава си платих випа за първи път и влязах в чата. Обаче там е така лудница, просто не знаеш кой на кого пише, за какво му пише. Луда работа. Както и да е. То с лайфа същата работа. Той вече дойде по-късно, естествено. И викам си, ще махам от този геп. Викам тъпия сайт. В един момент няма там горе надясно форум. Викам, виждал съм форуми, влизал съм преди това, но то главно, примерно, аз поне съм геймър, да видя някой код за някаква игра, някой на кое какво му тръгва там. Така съм влизал в форуми да чета. Викам, ще вляза, викам в този насрания форум да видя за какво става въпрос. И влизам във форума и една от първите теми, които видях е 3 пъти го мия и все мириш. Точно така може би беше с тема, така не мога да се сетя на точно сега. Точно така. 3 пъти го мия и все мириш. Аз сега почти така и се зачетах. И чакай, аз ще пусна една тема. И пуснах една тема, защото не преди гледах едни снимки там. Точно сега е момента да ви кажа. Значи, влизам аз сега, примерно гледам някакви мъжки профили. И гледам сега. То си е бил мачо. Значи гласували за него с цели колко си процента. Към 60%, нали? Там 70%, значи е мачо. Което е с по-малко процент, нещо друго беше там, не се сещам точно. И аз въртя снимките. Обаче вместо да чукам, следваща, аз съм чукал гепнима. Или гепнима, или както се е там така, без да искам. И поне на следващата вечер влизам в сайта, в Гепиме и гледам. Активност там на Пенан. Пенан влиза предимно вечер и харесва предимно мъже от 23 до 30 години. Викам ужас! Викам, те ме изкараха най-доловия педерас. И пише съответно системно писмо. Викам, как може хора? Викам, аз съм 100% мъж. И ме изкарах тук най-долния педерас. И получавам отговор. Кот си чукал там, какво сме си путнали? Викам, бре, майка му стара. Почвам на същата вечер, влизам в женските профили. Време вечер 600 профила и на всичките гипнима, нали, демек харесвал съм ги там. Така, влизам на следващата вечер и гледам, Пенам, харесва жени от 23 до 30 години, влиза предимно вечер, там мала бала,
И тогава се успокоих. Ще да кажа за темата, де. И понеже вече като разглеждах снимки си, гледам всичките снимки голи мадами, хубави, сега на плажа, разсъблечени по бански, така нашка. И викам, майка му стара пък са от София, от Каспичан, от Враца, от не знам с къде. И пуснах една тема, викам, май ще такова. Пуснах тема. И пуснах тема. Защо? Сега как беше точно? Защо всички от провинцията имат снимки от морето? Точно така беше нещо такова тема. Бак се ме забравя, аз я знам, че трябва да съм следи, тогава в началото. И по време гледам, влизам в темата и чета. То с автора го няма, аз съм написал с грешно, заглавието съм написал грешно, както да е. Аз допреди да вляза в гефто пишех на латинец, не можех да пиша на български. И така, смях се доста на тази тема, не знам дали съм я заключил, не мога да се тема, тя беше преди да се изтрие. И после пуснах една тема, доколкото спомням. Обичате ли секса с играчки? Точно така беше, мисля си. И по-време гледам на един пост, има там един пич, Ремдок, мисля, че беше. Писал, аз имам едно плюшено кученци, да, едно плюшено кученци имам и до вечера, като се пребърш, ще го разпровие. Хора, умрях да се смеят и им казвам честно, съвсем сериозно. Смях половин час, заключих темата и ти ми беше за урок. И от тогава бабка почна да вълнее из форма. Открих, че мога да се забавлявам там. Значи, стаята като цяло е нали хубаво. Добре, много хубаво измислено, всичко е идеално. Обаче, искам да има някакъв раздел там за идиотите ни деца, вика сега. Някои хора искат да псувате, така да се отпуснат, да ми излезе приказката е така някак се да ми излезе. И много ще се радвам, ако някой от модераторите нали, помисли за нас, псуващите. И така, сега не можем само да нареждаме в сериозните теми, да не слагат бан. Така, в началото не слагаха много бан, докато не разбера как стоят нещата. Постоянно бях с бан. Къде 5, къде 7. И така. Ама не съм се сърдил на никой, определено. Аз сам съм си го направил, защото трябва да се четели първо, преди да пишеш. Да. И... Много мая. Има разни потребители, които... Аз да правя сега на Ламарин, защото върна доста хора, които имаха бан. Обаче има и много хора, които искат да се върнат, пък не могат. Ето сега, например, Муруна, докато беше в Кипър, ние двамата с приятелчета, естествено. Това момчето, като му сложиха бан, аз писах на Ламарин, към те момчето да се върне. И сега виж какво стана. Върна се в България и не пише. Не е в сайта просто. Не знам защо. И сега имам още един приятел Магарчо, на него са му изтрили и двата профила. Един е Магарчо, другия е Магарчо, там нещо си, както и да е. И дразнената правата. Искам си да се виждам приятелите в сайта. Всеки нарежда по някакъв начин, но просто искам малко да се толерира работа. И така. Аз прямо сърди ли са на Колева, като нарежда мъжете в той? Някои сърди ли са на Буцата, като нарежда жените? И ми същата работа. Какво толкова? На здраве. Първо сега, аз да не мога да си пускам клипчета. Що да не мога да си ги пускам? Свободна държава живеем. Не така? Свободата на словото
е най-големият враг на властта. Така знам аз. Ракия сбира много върви. Особено бия парлак. За форма. Значи, всичко ма кефи, само едно нещо не ма кефи. И че трябва постоянно да рефрешвам, за да видя кое е поснало, какво е излязло нещо ново, телеметри. Не може ли някакси, къде си да се обновяват страница на нещо там, направете ми хора, много е подстискащо. Значи ти на всеки пост трябва да рефрешнеш, да видиш дали някой е влязъл, дали ти е писал по темата, или ти да пишеш в някаква друга тема съответно. Много е дразнещо. Значи, примерно, ако си вляза в една тема и си чукна там, нали, и си пиша нещо си някой процес, естествено, и може да си седя цяла вечер на тази тема и няма да се промени нищо. Напоследък забелязвах, че единствено се променя, може би, ако имаш ново писмо, так мига отгоре. Нещо такова. Но не знам, трябва да се помисли съвсем сериозно, защото хора си направили аз един сайт fanimade.com или fanimikучаня.com, нещо от това, така нещо. Направи един сайт и ще ви стане една конкуренция. Искам да си оправите сайта, хора. Да. Бат, това кучаня. Чувате ли, ма? Няма прекарам повече, защото така сам тук като луици. Да, ама ако се направя една собствена кабеларка, Кучан ТВ, fanimade. Като кабеларка няма да има .com, fanimade, Кучан ТВ, точно така ще кръстят с кабеларката, ще избил рибата в това. Направо, там искам в моята кабеларка или в моя сайт, няма значение какво ще направя, искам да вляза само простат, само зерзеци. Само така шоу направя да има смях, много смях. Значи то покрай смеха идва и секса. Значи в гетото предполагам, че е точно така. Днеска пуснах една тема. Искам да помогна на един приятел, сега вече не сещам кой беше. Наистина имам един такъв приятел. Оказа се, регнах този сайт, така, май тук ще набера някакви гаджи, нали, така, между другото. Пък той човека без да влиза изплющял там някаква си мадалма. И така и аз ще му помагам, нали. Ще искам съвети от спецовете да това форма. Живота е много голяма колело, виж. Всичко така се върти, идва, отиват. Така е. Аз на времето си бях малък. Майка ми баща ми викаха: ние като бяхме на твоите години, при нас беше друго. И аз така викам на децата. И моите деца така ще викат на тяхните деца. Работата на върху от едно време. Едно време нямахме компютър, имахме едни маймунки така с едни пръчки, бутахме и чики-чики и те там мърдаха маймунките. Сега има компютъри. Аз сина ми на 5 години има компютър. Аз кога съм имал на 5 години компютър? Една маймунка така я ръгах. Живота си върви, прогреса си върви, всичко се видоизменя. Така е. Път ме макети да си седят гекто и да си пише темите простоти, да се смея. Сега се смея хора, в 300 жена идва и ми чука: стига ли се смял, не мога да спомня те. Какво да правя? Смешно ми е, значи. Значи сега искам така да кажа на уважаемите хора. Обичам в хора. Много обичам, защото макар да се смея. Майка, хора, просто спомни прощава, да знаете. После мога да направя още едно клипче. После. Трябва да почнем от време на време, така да ми идват някакви творчески мисли, разни идеи. Това е положението. Ще пия още една ракия и ще затварям. Сергията, дето се вика.
Една крамбичка от телек. Различа съм с салатка и с рибка. Всичко окей. Даже военна като е сам, пак е воен. Бабка на кочаня с голямото копие. После пак.